Тази година ще бъде базова за целите на ротацията по стандарта ZES-7. Всяка следваща година ще бъде съпоставена с културите, които са заявени през 2023. В тази връзка от служебното ръководство на Аграрното министерство ще отправят питане към Брюксел, свързано с правилата за ротация и земеползването у нас. Целите на стандарта са за ротация на културите върху земята. Наличието на парцел дава възможност да се проследи върху конкретната земя, чисто географски, дали в рамките на 4 години е изпълнено условието за ротация. В случаите, когато парцелите съвпадат в рамките на тези 4 години, тогава това условие изглежда лесно изпълнимо. Защото можете да проследите в рамките на ето този парцел, който не си променя границите, какво се случва за 4 години. Въпросът е как подхождаме в случаите, когато парцелите си изместват границите или тогава, когато през следващата година парцела, който сте имали през 23-та, вече не е същия. Може би част от него ще се повтаря, но една част от него най-вероятно ще излиза извън рамките на този парцел. Можем ли да прилагаме стандарта не на ниво стопанство, защото стопанството често си мени парцелите и заради споразуменията често може въобще да излезе извън парцелите на 23-та, а да приложим това на ниво парцел. Като за парцел ще вземем парцелите референтни, заявени през 2018 година. През следващите години ще трябва да правим сечения, за да можем да установим дали имаме пълно съвпадение на парцелите. Там, където имаме ясно, правим ротация. Там, където обаче нямаме пълно съвпадение, парцела започваме да го броим от годината, в който той е обособен като такъв. Така че по отношение на ротацията 2023 година трябва да сте спокойни, можете да заявите каквото искате. До 2024 година трябва да намерим механизъм за географско пресичане на парцелите, така че да сме отговорили на изискванията на стандарта.